Хайде заедно да поработим по мисловната карта за добър ученик. Намерете тази карта, тази диаграма и за добрия учител, разбира се. Много ни се иска заедно да поработим по това какво точно представлява един добър ученик. Независимо дали ученик в училище или в университета. Аз съм ясен и голов за тези от вас, които още не ме познават. И съответно разработваме в момента графичен организатор на вашите мисли и така на вашето представяне в света. Всеки успех започва от мисленето. Следователно, ако планираме своето успешно мислене, ако започнем да разсъждаваме като лидери, ако организираме мисленето си, ние ще организираме и успеха си в света. И така, това обучение може да е част от вашето университетско обучение, може да е част от обучението ви в училище. Надявам се това да бъде изключително полезен материал и за всички наши приятели, преподавателите в висшите учебни заведения, в средните училища, разбира се, в началните училища. Надявам се това да стане добър повод за дебат и дискусия в общественото поле, в общественото пространство. Ние се намираме в условия на ярък дисбаланс. Има прекалено много очаквания, прекалено много напрежение и стрес върху представянето на учителите и много, много малко, изобщо внимание се насочва върху учениците. Изискванията към учителите растат, съответно тяхната тревожност, безпокойство. Те изпълняват най-високи стандарти и съответно биват подложени на сериозни изпитания. За сметка на това, учениците ни все повече и повече биват подложени на един либерален режим. Докато системата продължава да бъде в преход, in transition, our educational system is in a process of transition, да, действително нашите ученици, нашите деца са доста претоварени, а съответно разнопосочни импулси ги объркват, стандартите им падат и за съжаление все повече и повече учители намират трудности в това да дисциплинират учениците и да дадат истински добър стандарт. Надявам се сега с този материал, с нашите събития, с нашите обучения и с дебата ние да можем да създадем действително пълноценно автономно мислене. Нека учителите имат свое мнение по въпроса, несъмнено те го имат, ние ви подкрепяме, Фондация Деца на България. Родителите се нуждаем от нов вид разговор за това какво представлява учителството и какво представляват учителите, защото ние прекалено много прехвърляме отговорност и тежест върху образователната система, върху училището, върху стандартите на училищата и на преподавателите, но забравяме, че стандарта първо и основно е семейен. Първо и основно стандарта идва от нас. Няма смисъл да очакваме неща от образователната система, които ние самите не сме склонни да съблюдаваме, ние не сме склонни да индоктринираме, ние не сме склонни да правим самите, да разбираме, да говорим за това със собственици и деца, които са ученици. Да не забравяме, все пак децата ни първо и основно са наши ученици. Те са ученици на баба си, на дядо си, след като са ученици на мама и татко. Те са ученици на обществото. Те са ученици на времето си, на страната си, време, място, обстоятелства. Те после са ученици в образователната система. И нека никога не забравяме, нека да си припомним на първо място, че държавата е създала и поддържа и развива образователната система, съхранява я, спасява я точно за да може да имаме адекватни поколения, да имаме адекватни деца. Разбирате, че 60 000 на година, горе-долу към момента това е приръста, 60 000 деца на година, това не може да бъде функция на държавната политика. Държавата в идеалното си измерение би следвало да поддържа тази политика и би трябвало да съхранява образованието, достойното образование, пълноценното, ефективното образование на нашите деца. Само че дали това е възможно?
И ако целият свят в момента е в преход, политически, финансов, интелектуален, духовен преход, дали наистина нашата държава, която освен всичко друго не е в най-челните редици на световния елит, дали тя точно ще успее да се справи? И образователното ни министерство или съответно нашите училища. Нека да не прехвърляме излишно акценти, ударения, нека да не играем картофен волейбол, да прехвърляме горещия картоф в скута на преподавателите или на някаква образователна система или на политическа система, защото това е нелепо. Ние знаем, че всъщност основните стандарти идват от нас. Не случайно говорим за първите 7. Първите 7 години, първите 7 месеца, първите 7 дни. Това са наш приоритет. Т.е. на нас, родителите. И затова микрообразованието, семейното образование са в фокуса. Да, родителите би следвало да се фокусират в приоритетите си. И да не забравяме, че в крайна сметка на вратата на апартамента или на визитката на офиса, в страницата на фирмата на нашите деца ще пише тяхното име, тяхната фамилия, а всъщност това е нашата фамилия. Тоест, нашите деца на първо място са наши представители. Ако има някой, който да отговаря за тяхното образование, за тяхното поведение, за техния успех, света, това сме ние. Няма смисъл да прехвърляме отговорността върху други хора, особено върху учителите, върху една зле уважавана, зле платена професия към настоящия момент, след 2015 година, след 2000 година, дори след 1989 година, знаете, че позицията на учителите не е особено привилегирована. И така, в един свят, в който все повече и повече условията се определят от финансовите потоци, от така нещата пазарна икономика или зле разбираните концепции за пазар, не може да очакваме онези, които са унеправдани, онези, които са в долната част на графиката, онези, които са зависими, онези, които зависят от инертно прилагане на може би закъснели политики или неосъвременени политики, не можем да очакваме те да носят отговорността за собственото ни бъдеще. Това бъдеще е наше. Така че много ви моля, приятели, родители, аз съм в тази група, нека да създадем един обществен дебат в най-важното общество за нас, и това е собственото ни семейство, в собствената ни къща, по собствения ни покрив. Нека сами да говорим за децата си, с децата си, с партньора си. И естествено, първо и основно това да стане семейна култура. Когато ние вече имаме яснота, когато имаме състрадание, когато имаме разбиране за положението на учителите, ние ще ги разбираме. Защото ние очакваме те да ни разбират за нашите проблеми, нашите мераци, нашите желания, окей, нашите амбиции, нашите интриги съответно, нашите неуспехи, вместо ние да ги информираме за това, да не забравяме, че ние имаме да сме информирани за техните предизвикателства, а не само те да бъдат информирани за нашите настоявания, нашите предизвикателства на собствените ни деца и съответно, ако ние имаме дисфункционални отношения с децата си, защо очакваме човека, който отговаря за 30 такива бройки или за 90 или за 150 такива бройки да няма проблеми? Та ние самите не можем да отглеждаме децата си. Как точно училището, директора, учителите да се занимават с нашите собствени деца? Нашите деца са неуправляеми, те не ни слушат. Нима в училище само на 1 км или на 5 км от къщата ни, те ще бъдат вече послушни. Ние не успяваме като възпитатели, обаче някой друг, който никога не е познавал децата ни, не ги е обичал, не ги е раждал, не ги е обличал, не ги е отглеждал, не ги е хранил, той изведнъж по някаква чудодейна, космична, фантастична, духовна, божествена причина ще успее с тях. Нещо, което на нас никога не ни се е случило в последните няколко години. Хайде да се приземим и съответно да направим нещата възможни изобщо. Тази диаграма е за това. Самите ние, ако сме ученици и студенти, много е важно да разберем наистина. Ние сме в фокуса на общественото внимание, защото ние сме бъдещето. Нали така? Ние учениците сме бъдещето. Ако искаме добро бъдеще, очевидно трябва да бъдем добри ученици. Но не по стандарта на учителите, не по стандарта на политиката, на министрите, на администрацията, на властта. Ние следва да бъдем добри спрямо собствения си стандарт. Ние и нашата група, тези хора, с които после ще правим компании, фирми, организации, наука и изкуство, ние ще трябва да съзнаваме тази култура на собствения си екип. Нашите приятели, съратници, съмишленици, нашите подчинени или съответно нашите шефове ще трябва да работят с нас. Културата им ще бъде толкова силна, колкото е нашата. Окей? Нашата култура, силата на нашата култура, като ученици, като център, ако щете като централно его в тази картина, на тази карта, това ще е решаващото.
нашата култура ще бъде със силно доминираща изява, съответно ще има силно доминиращ ефект в света. Нашата култура ще влияе върху околната култура. Силата на нашата култура ще е влиятелна или ще е слабо влиятелна. Според това, колко ние сме уверени, установени в собствената си култура, ние ще можем да дебатираме, да дискутираме, да се миксираме с чуждата култура, с общата култура. Съответно, ние ще бъдем успешни в организацията си, асоциацията си, корпорацията си, каквото и да е, където и да се намираме. Затова, скъпи ученици, скъпи съученици, бих казал, нека да се фокусираме върху собствения си стандарт и да го изпълняваме. Това е сърцевината. И така, ако има смисъл да правим мисловни карти, тези от вас, които в момента работят мисловни карти, не забравяйте, че мисловната карта не е да ядем, а съответно да произвеждаме храна. Това е изключително важно. 90% или 80% от хората се учат да правят мисловни карти, за да възпроизвеждат и за да храносмиват. Окей? Това е много ниско ниво на мисловност. Тоест, да, някъде там има информация, ние следва да я запишем и да я обработим, да храносменим. Но това означава, че ние винаги ще сме взимащи. Взимам. Някой е писал, някой чете, някой говори, някой ни получава и ние си правим карти. Но това е взимане, нали така? А къде даваме? Всъщност, мисловните карти би следвало да влияят не само на входа на системата ни. Ние трябва да се преориентираме, ако искаме да сме успешни в обществото, успешни в бизнеса, в науката, в учението си. Ние трябва да се преориентираме към собствената си система и към изхода на тази система. Защото в единия случай сме консуматори, а в другия случай сме доставчици. Не забравяйте, че за да има сандвич, някой го е направил. Не забравяйте, че за да има красива или ефективна, мощна кола, някой е създал. Нека да създадем собствената си култура, нека да използваме мисловните карти, ускорената интегралната интелигентност за създаване. Нека да бъдем продуктивни, нека да се пренасочим в доставяне. Особено тези от вас, които в момента работят в стартъп, екипи, отбори, колективи, както искате го наречете. Вие трябва да се насочите към това какво правите за света. Парите, които искате, социалния, жизнения статус, който искате, ще се базира на това, което е вашия екзит. Защото вашия екзит, вашия аутпут ще бъде чуждия инпут и ще бъде чуждия старт. Окей? Ако някой инвестира в вас, независимо дали е краудсорсинг, или е angel investing, или е venture capital, рисковия капитал ще бъде инвестиран в вас и във вашия проект, само ако сте надежни. А хората, които дават парите си, които дават времето си, които дават инвестициите си, които дават грантовете си, seed capital или някакъв друг capital, okay? Advanced или accelerated capital, те ще ви ги дават само заради вашия output. Тоест, ако вие имате contribution, ако вие имате принос към света, тогава има смисъл. Ако вие нямате принос към света, за какво тогава някой да ви дава парите си? Нали така? Защото пазара се интересува от полезността, от добавената стойност. Ако вие не създавате и не добавяте стойност, if you don't create value, if you don't add value, then what? Why should we give you the money? Защо трябва да ви даваме парите? И така, за тези от вас, които в момента работим заедно в инкубаторите, в бизнесите, в стартирането на ефективни бизнеси, да, ние трябва да се фокусираме отново в това. Ние сме ученици на живота, ние сме ученици на бизнеса и нашите мисловни карти, нашето ускорено и ефективно учене има смисъл заради приложимостта му в света. Какво е добър ученик? Влизаме в диаграмата. И така, всеки от нас е добре да направи собствената си диаграма за това, независимо дали работи за собственици, ученици и класове, ако сте преподаватели, за децата си, в ролята ви на родители, за вас самите, в ролята ви на обучавани. Съответно, тези от вас, които търсят нови наети работници, тези от вас, които търсят персонал, тези от вас, които са HR-и, по същия начин вие работите по тази карта. Не забравяйте, различната роля, различната функция може да създаде различна карта. Аз като родител, вероятно, ще направя една карта. Аз като учител, друга. Аз като бизнес, инвеститор, трета. Аз като ментор, четвърта. Кой знае? В един момент, ако наложа тези 4 карти или 5 карти една върху друга, ще излязат различни неща. Нали така? Аз за екипа ми, ако смятам, че те в момента са обучавани от мен, ще създам едни карти. В момента, в който направя аз за себе си такава карта като обучаван, вероятно ще излязат други неща. Да сравните картите е изключително важно. Не забравяйте, че на вас ви трябва това време. Отделете го в извънработно време, на обяд, в екипа си, създайте карти, обсъдете ги, поставете на обсъждане тази тема. Разработете този графичен организатор,
Давам ви в момента възможности, но не забравяйте, че вашата мисловна карта е вашия живот, вашата експертиза, вашия успех, вашите пари, вашата възвръщаемост върху инвестиция, вашата възвръщаемост върху енергията. Така че за вас е важно да направите вашия проект. Вашия екип, отново екипния ви проект, защото той носи екипните ви пари. Каквото и да си говорим, колкото и да е умела, успешна технологията, която ви давам, 10 компютъра да ви дам, 10 000 квадратни метра, 10 или 100 софтуерни пакета. От вас зависи дали ще успеете да ги обърнете в повече пари, в пъти повече пари, дали вие ще умножите инвестицията или просто ще ги изгорите и примерно месец или 3 месеца или 10 месеца по-късно вие ще търсите нови пари. Или просто вие ще търсите нова идея, която да получи новите обнадеждени, вярващи инвеститори или съответно вашите teammates, тези, които ще играят заедно с вас за успеха. Но ако вие не сте си направили домашното с тази ментална симулация, ако вие не сте си разработили невробиологията, невролингвистично, ако не сте създали този проект, няма как да бъдете успешни. Няма как да направиш успешна презентация, ако не си направил преди това успешната си мисловна организация. Затова и тази карта. Тя е примерна, вие си направите своя версия. И така, ако се въртим по часовниката стрелка, имате място, най-горе дясно, имате място или, съответно, имате поле на действие, имате локус. Сега, когато говорим за добрия ученик най-често е някой, който, да кажем, слуша, внимава, дисциплиниране, учи си уроците и получава добри оценки. Нали така? Той вероятно ще продължи в по-добро училище, може би ще спечели някакво награди, състезания, ще бъде добър ученик. Но ние отново имаме някаква абсурдна представа за ученика като нещо фрагментарно, само в клас, само за този учител, само за това, което изучава в момента. Аз ви задавам въпроса и нека заедно да си го зададем. Ами от дома как се държи добрия ученик? Ами учи си уроците и домашните. А всъщност доказателството за добрия ученик и неговата доброта в ученето ли е сам? Или добрия ученик не е нужен като добър ученик, защото после ще стане нещо друго? Например, добър общественик, или добър учен, или добър какво музикант, или добър композитор, диригент, или добър инженер, или добър какво? Общински работник. Или добър социален работник, лекар. Тоест, доказателството за ефективния ученик е в, може би, в обществото. Така че задавам ви въпроса, как се държи, и ще ви помоля да си разпишете за себе си, да разгърнете тази карта. Какво е добрият ученик, например, в обществото? Само не хвърля бокуци на улицата ли? Това ли е? Или само отстъпва на възрастните хора ли? Какво точно е добрият ученик? Това е някой, който не говори по телефона в автобуса ли? Или в библиотеката? Или в читалнята? Какво представлява добрият ученик в бизнеса? Получава добра заплата, нали? Голяма част от нас, отново вижте това себично, елементарно разбиране за това, че добрият ученик е някой, който е получил добра диплома и съответно сега ще получава добра заплата. Той е един добър взимащ заплата, нали така? Повечето от нас си представя, че добрият ученик ще получава от живота. Ако ние сме добри студенти, ние после ще си намерим добра работа, ще вземем добра заплата и никой от нас не мисли за това какво всъщност ще трябва да даваме. По същия начин за децата си и за внуците си. Нека да се насочим отново към продуктивност, ефективност. Какъв ще е изхода от това? И така, как се държи в бизнеса? Трябва ли да стане на 28 години, например, един ученик? Или на 30, или на 48, за да произвежда нещо добро в бизнеса? Или той може да допринася за бизнеса още на 14? Извинявайте, всъщност, бизнеса на 14 годишните, още непълнолетни, е да продават вестници ли? Какво точно си мислим? И не забравяйте, ако вие нямате план, не се изненадайте, че част от децата ми се занимават с пласиране на наркотици още в училищните си години. Нали така? Тоест, занимавайте с фалшификации, с някакви търговийка. Ако ние не сме им предвидили място в бизнеса, ако не сме ги мислили как ще се интегрират в бизнеса, те сами как ще направят това нещо на 24 или на 28? Или няма какво аз да го мисля, нали? Детето си е дете, то ще си го измисли. Има си приятел, има си роднини, има си колеж, има си кариерен център, има си и на кариерата, има си радио, телевизия, все нещо ще попадне, някъде ще потърси, обяви за работа, вестник, все някъде ще попадне, някой ще го вземе, ще се намери добър човек. Това е наивна, умопомрачително наивна представа, която, за съжаление, е довела до разпада в нашето общество.
Така че ако искаме едно интегрално общество, ако искаме поколенията да не се лутат и да не се забиват в параграф 22, за тези, които изобщо знаят какво е това, но нека да кажем в цикъла на невъзможността, порочния цикъл на мизерията, ще трябва някой от нас да мисли повече. Ще трябва да протегнем ръце едни към други, учители, преподаватели, хората, които представляват бизнеса. Нали така? Администрацията, корпоративния интерес, неправителствени организации, ще трябва малко повече да действаме помежду си. Okay. Обществената култура, нали така? Микро, макро, мезо ниво. И така, какво прави? Хайде да разпишем още. Какво прави един ученик? Другия начин, по който чисто философски можем да разпишем какво прави един ученик? Ами какво прави? Дейността ни е естествено това, което се вижда в света, това, което правим за пари, но и това, което не правим за пари. Нали? Тоест, това са нашите постъпки, това са нашите действия, това е нашето така наречено поведение. След това какво е? Изявите, какво правим в света? Успешно, неуспешно, в публичното пространство, не така? На улицата, примерно в магазина, в спортните съоръжения, т.е. в спортните комплекси и така нататък. Сега, на открито, на закрито. Другото какво е? Изявата не е само това как изглеждаме, как ходим, как вървим, как говорим е важно. Нали? Не просто как говорим, примерно шумно или не шумно, тихо, разбираемо, мълчим или говорим крещейки. Не. Освен, че трябва да намерим златната среда в приказките, важно е качеството. Нали? Не само как изглеждаме, а и кои сме. Външния вид, както и звученето на тона ни, са свързани с качеството на това, за което говорим. Начина, по който говорим. Така че речта, обноските, маниерите, любезността, куртуазията, ако щете, представянето, всички тези неща са функция на нещо, на съобразяване, на любознателност, на това да използваш правилните думи. Те, разбира се, са функция отново на образованост, на възпитание и всичко това опира до мислите. Тоест, как точно е направен света в ума, в мозъка на този човек. Нали така? Тоест, ако ние говорим за ученика, за нас е важно да видим, да мислим за това, да общуваме за това, какви са мислите на добрия ученик. Какви са мислите на успешния ученик? Какви са мислите и изявите? Какви са думите? Какво е общуването на обществено ангажирания успешен ученик? Ако сега си в университета, например. Нали така? Какви са изявите ти в публичното пространство, в собствения ти университет? Какви са постъпките ти? Какъв е бизнесът ти? Какви са проектите, които реализираш? Нали така? И отново, кои са проектите, които реализираш в университета си? За Alma Mater, например. Кои са проектите, които реализираш за приятелите си? Защото какво? Ние просто подскачаме от трамплин на трамплин, нали така? И съответно губим приятелите си, съучениците си, хората от квартала, хората, които са били в преден етап от живота ни. Нали? Ние се разгубваме. Защо? Точно заради това фрагментарно, егоистично мислене, откъснато мислене. Ами ето, смених си мястото, смених си хората, смених си кръга на общуване, смених си, примерно, гаджето или нормално, нали, времето си върви, ние се разделяме, смених си семейството, тези от нас, които вече живеят са квартиранти, тези от нас, които вече имат гаджета, годиници, нали, или пък вече са се оженили, те вече живеят друг живот. Какво има да го мислят? Преди да станат те родители, най-вероятно няма защо да общуват с техните родители, освен да им кажат колко им е тъжно, весело, имат пари или нямат пари. Евентуално някой уикенд да празнуват някой велик ден и някоя Коледа. Евентуално да се върнат от чужбина тези от нас, да си поговорят с техните по скайп, а този път и на живо веднъж на 2 или на 4 години, ако са събрали вече парите. И така, ето, родихме си дете, сега сме бремени или закъсахме го, помагайте или елате да гледате децата или елате да спасявате положението. Всъщност ние, преди да ни налегне нуждата, не общуваме, нали така? Няма нужда да общуваме с хората, които ще ни помагат, защото за какво да ни помагат, за какво да ги тревожим, те си имат техните неща. Същото важи естествено за нашите учители, наставници, треньори, инструктори през годините. Внимавайте с това. Пак, отново, успешният човек всъщност е кой? Този, който умело използва възможностите, но може би още по-успешният ученик е този, който ги създава. Така че това е въпрос пак на интегритет. Хайде да видим сега още нещо. Ако се задвижим надясно, там към 5-6 часа, преминаваш към следващия момент и той се нарича принос. И аз задавам въпроса. Всъщност, добрите ученици какво правят за страната си? Повечето хора, гарантирам 99999, никога не са си задавали този въпрос. Всъщност, кой би казал? Това е по подразбиране, то е естествено. Добрият ученик прави добри неща. Ей, какво прави той за страната си? Нямаме отговор.
кой да го мисли това? Тодор Живков? Или може би някой от новите президенти или премиери? За страната си, за града си какво прави? Кой Христо Ботев и Васил Левски или Любен Каравелов ли? Кой точно трябва да отговори на тези въпроси? Мога ли да го попитам? Или господина по история? Хайде да видим какво прави за региона си. Чакай малко. Как така за региона си? Ние не работим по европроект в момента. Това не е Еврокомисията. А ние не сме областни управители. Ами, кой ти е казал, че само областния управител мисли за региона си? То за това, може би, в кавички ни е такова дереджето, защото трябва да мислят само тези, които са назначени, нали? Който не е назначен, какво да го мисли? Хайде да видим какво прави добрия ученик за света. Еха, за света. За света не мислят ли само имигрантите, които са ударили златната жива в Калифорния? Мале, или стани шефове на местния клон на BMW, примерно. Или някаква банк национал ди пари, или кой знае какво човек, или някакъв българин не успял да стане шеф на нефтена какво, платформа или какво. Оженил се за французойка или за норвежка и сега вече там много е напреднал, ама ще знаем за това след 60 години. Хайде да видим какво прави един добър ученик за работодателите си. Ама то не може да учиш и да имаш работодатели. Така ли? Или просто никога не сме го мислили. Хайде да излезем от този цикъл на ментална, на духовна леност, на мързел и да си разработим идеите. Защото как да очакваш интелектуално и мисловно развити хора при положение, че ти самия не си се развил интелектуално, духовно, мисловно? За родителите си какво прави добрият ученик? Ако аз съм този добър ученик, как ще разберат моите приятели? По какво ще разбират съмишлениците ми? Какво ще правя за тях? А децата ми? Просто какво купвам им новото лего, вода ги на предпремиера на готините филми, пътуваме заедно по света, ходим на италиански и гръцки плащчета или какво точно става. Или от време на време сме на Маврици и Сейшели. Всъщност, или много-много гледаме да не се хвалим, че да не ни завиждат околните. Или какво ще завършим, някакъв лондонски колеж или някъде в Германия и Холандия, ще си намерим университет или какво. И от време на време ще ядем картофи и рьощи в чужда столица и заедно ще се возим във влакче 120 км и ще обикаляме по северната част на Европа. Това са щуроти, хора, това са глупости. Това не е интегрален успех. Това е някакъв егоистичен успех на средно заможно семейство, нали? Или много заможно за българския стандарт. Но всъщност това социален успех ли е? Добрият ученик следва да е социален. Нали така? И съответно това е въпрос на социология. И да не забравяме, че това е въпрос и на психология и на социопсихология. Това е нова логика. Ако искаме да имаме успешна държава и успешни ученици, успешна система, ние се нуждаем и от нова логика. Кой ще я създаде тази логика? Някой друг? Може би, ето както е този шаблон или тази подкрепа, тази помощ, графичния организатор, това обучение, което минавате в момента. Благодаря ви, че участваме заедно този диалог. Но ако на нас не ни е дадена тази възможност, ако на нас не ни е даден този хоризонт, ние имаме много нисък хоризонт, много нисък прак, много нисък стандарт, ние имаме много тесен свят. Нали така? И не сме пътували никога. Ние сме пътували физически, тялото ни се е разхождало. Ходили сме до туалет на чужда територия, окей? Или сме си мили тялото, примерно в чуждо море. Но това не означава, че ние сме пътували интелектуално. Нито, че сме пътували духовно. Не сме пътували в бъдещето, окей? Ние пътуваме в миналото най-често. Пътуваме изоставащи. И така, за какво правим за децата си, когато сме добри ученици? Какво правят за следващите поколения, например? Добрите ученици. Представете ли си, те мислят за следващите поколения, за бъдещите ученици, за тези, които идват след тях. Не, това се прави на 60 или на 64, толкова си успял. Значи, ако не си успял, въпросът е за кого да си успял, ти нямаш право да мислиш, нали? Ти нямаш право на наследство. Наследство в най-добрия случай, баба ти, дядо ти, точно както са за теб и ти си за тези, за които си баба, дядо. Нали така, останите наследство нямаме. Починените си. Какви починени, бе, човек? Колко хора имат починени? Само кой има всъщност починени? И защо добрият ученик да няма починени? И защо той да не мисли за починените си? Хайде да видим. В стартапите. Защо не мислите за момента, в който ще трябва да имате 24 или 64 човека подчинени в екипа си? Ама не, ние при нас всички са равни. Абе, при вас всички са равни, но ако тези хора чакат на теб точни инструкции, как ще ги получат, ако ти никога не си мисли по въпроса? Ами ако брандът ти непрекъснато се чуеш как да вземеш 10 000, ами ако брандът ти изкарва вече по 100 000 или по 100 милиона на месец, тогава кой ще го мисли това? Нали ти трябва да наемаш нови хора на работа? Ако не си свършил работата и ако не си отделиш това време, да ясен, каза тези, които не познават, ама това означава ние само да мислим. Именно моите очи се разширяват, като на ленивец в Зутрополис. Да,
Именно! Точно това имам преди ти аз. Най-накрая да се сетиш, ще трябва постоянно да мислиш. Ето това е успеха. Заедно да мислим. Чудесно! Хайде да видим следващото направление. Само тази карта, само този графичен организатор може да ни отнеме няколко дена, нали? Една седмица, нали? Така, камо ли да го обсъдим с екипа си? Ами, добрият ученик какво има? Повечето от нас, които сме взимащите, аз имам това, аз имам това, тя трябва да има това, той трябва да има това, особено гаджета, работодатели, партньори, инвеститори. А какво прави? Какво прави добрият ученик и какво е? В крайна сметка всички, от които очакваме нещо в света и смятаме, че те трябва или са длъжни да са го направили, очевидно ние очакваме те добре да са си свършили домашното. Те си направили тяхното домашно и ние очакваме по някаква чудодейна, фантастична, божествена причина те да направят всичко за нас. Да ни разпънат червения килим, да ни дадат всички възможности в света и естествено не само на нас, но и на семейството ни, на приятелите ни, на всички. Така. Очевидно това са добри ученици в училището на живота. Да, в сърцевината на добрия ученик и на представянето му на света е това какво той е. Нали? А не само какво има. Нали? Защото, окей, еди кой си има много пари и ние ги искаме, примерно, защото ни трябват да си направим ремонт, да си платим кредита, да живеем културно, да отидем на ваканция, да имаме готина закуска. Въпрос, окей, този човек прави добри дела или този човек върши лоши неща, или той е престъпник. И сега въпрос, нас добре ли ни е да взимаме парите на престъпника? Ама той е мафиот, ама те имат връзки, ама те е политици, ама те е бизнесмени, едни бизнесмени, едни лобита. Чудесно! Значи очевидно имаш възражение срещу това какво правят тези хора, защото те са нещо, което ти не харесваш. Някои обиждат на комунисти, други обиждат на ченгета, някои обиждат на американци, други на руснаци, някои на турци, някои на продажници, някои на богаташи, други на бедняци. Ние непрекъснато се етикетираме и се обиждаме. Нали? Ние се подиграваме, ние сме надменни, ние сме горделими, на нас ни се струва, че ние сме готините. Те са прекалено стари, те па са прекалено млади, те са прекалено десни, те са прекалено леви, те па са прекалено централни, те па са прекалено би, те па са прекалено гей, те па са ужасно хетеро. Окей? Много е лошо това, че те са дискриминиращи, много е лошо това, че тези са дискриминирани. Значи в сърцевината на всичко е кой какво е. От него излиза кой какво прави и от това произлиза кой какво има. Естествено, не е задължително корелацията да е винаги позитивна. Не е задължително, ако правя добри неща, да имам добри резултати и да имам добри притежания. Но, все пак, степенувано 3, 2, 1. От има към прави, затваряме към какво съм и какво е. Какъв съм като добър ученик, какво правя, когато съм добър ученик, какво имам като добър ученик. И също нещо го правя за децата си, за съпругата си, съпруга си, защото в крайна сметка, ако те не са добри ученици, аз какво искам от съседите, например? Защо съседите ми, примерно, трябва да си прибират кучето или трябва да си метат пред вратичката, като аз не го правя? Защо те трябва да бият лед от среща? Защо хората на ети от чистота или озеленяване трябва да вършат работата, която никой от нашия вход не иска да върши? Вижте колко е забавно, защото е въпросът кои сме, а не само какви претенции имаме другите, към другите, какво да имат и какво да правят. Кого да критикуваме, за кого ще си дадем вота, за кого ще си дадем лайка във Фейсбук. Хайде последно, приключваме последни 3 минути. Време. В миналото, в бъдещето, в настоящето, как се държи един добър ученик? Окей, аз се осъзнах, аз вече съм различен, аз съм различна, аз се промених, а сега вече ще имам ново бъдеще. Чудесно! А ново настояще ще имаш ли? Ами да, всъщност аз вече съм различна и в настояще. Чудесно! А миналото ти какво ще прави? Всички те батаци, всички те каши, всички те омазани неща от миналото ти, какво ще ги правим? И така, ако си добър ученик, независимо дали сте на духовния път или сте на бизнес пътя, задавам ви въпрос, или сте артисти, или сте преподаватели в университета, какво го правим вашето минало? Вашето тъмно минало, срамно минало, забравено минало или прекрасното ви минало, което е останало някъде там? Защото ние сме същества, които обитават предимно с идеите за какво следва, едва забелязвайки настоящия момент. И естествено някъде там има някакъв отпечатък от миналото, но какво го правим това минало, реалното ни минало? И така, какво прави добрият ученик с миналото си? Какво прави с бъдещето си? Какво бъдеще планира той? Как интегрира бъдещето си и миналото си? Защото в крайна сметка от това зависи какво ще е настоящето ни, нали? От това как третираме миналото си, от това как третираме бъдещето си. И така, това беше графичният диаграмен организатор.
Благодаря ви, че изкарахме този интензив, този интензивен академичен час заедно. Пак родители, преподаватели, самите вие, които са обучавани, сте обучаеми, обучаващи се представителите на бизнеса, стартиращите. Моля ви, направете тази диаграма сами, направете я с другите и най-важното, задам ти въпроса. А за теб какво е всичко това? Не забравяйте, даваме ви точно тези темплейти, тези шаблони, тези диаграми, графични организатори, за да ви помогнем като структури. Okay? Защото ако вие не сте различни, ако вие нямате нов хоризонт, ако вие нямате нов гръбнак, не се очудвайте, че наоколо хората са дезориентирани, че са в хаос, че се изгубват, че се лутат и че са безгръбначни. Нали така? Хайде, това представлява ефективното образование. Това представлява интегралното ефективно учене и общуване. Аз съм Ясен Николов, това е Фондация Деца на България, каналът е Global Lightworks, кой знае къде още ще ни виждате и ще ни чувате. Разпечатайте си картинката, разпечатайте си PDF-а, презентацията, поговорете в екипа си, поканете ни също на разговор, бъдете ни се, намерете начин да работим заедно, така ще успеем, нали? 100%. Не забравяйте диаграмата за добрия учител също. Хайде!